Здравейте хора, аз съм Тео и днеска Никола ще ми е личен асистент. За 24 часа. Не, 30 секунди. Точно. Да. Едва ли да колко ще са 11, най-вероятно 12. До 4 часа. Лека вечер също хора. Да, може да го гледате 10 секунди, както да е. 12 часа в момента или не, 11, да, в момента 11 часа. В момента 11 часа, утре 11 часа върши предизвикателството. И да знаете, ако Никола не изпълни нещо, което аз му кажа, ще има наказание за да стигнем 20 абоната. И ако искате аз да съм личен асистент на Никола, да стигнем 20 абоната. И сега първото нещо, което Никола искам, да дадеш колелото да карам аз. Ти стопката. Не искам. Наказание? Какво ще е? Не ти кажа. Добре, наказание сигурно е, че ще ми искаш колелото. Не е това. Това е много добра. Не приемам и после наказанието ми е, че ще ми вземеш колелото. Не, чакай, че я забравих. Добре, де. И чакай, аз забравих наказанието, повече. Да, сетих се. Айде го кажа, за да мога да преценявам. Не, няма. Не. Това е изненада. Това е изненада. Какво да направя? Трябва да преценявам. Не, какво да направя? Няма го кажа. Ео, ако искаш да съм ти слуга, трябва да си карам колелото. Няма. Значи наказание. Какво ще накарам? Какво ще са наказанието, за да преценявам? Добре, а може наказанието да не се сбъдне, че то ще го направя, ако стигнем 20 абоната. Добре, давай, казвай. Ще пранкна. Чуваш ли ме? Добре, Момченце. Какво ще му пранкнеш? Ще виж ти. Сече върху главата ли? Не. А? По-лошо. Добре, да. Ще ми забиеш ножите. Не, това е много убийствено е. И после аз съм в затвора. Още едно наказание. Не, брат, ако ме убиеш, бе. Колко си да винаги в затвора, ако ме убиеш. Не, сега. Затвора, ако ме убиеш, да винаги. Това няма да е наказанието. Това няма да е наказанието. И наказанието ще са пранкове, които ще са рандом. Добре, може да няма наказание. Не има. Да, няма. Няма, че ти даде колелото. Хора, искате ли да направя отмъщение след малко на Тео, като аз да му стана на фуга? Не можеш. Хора, ако стигнем 190 абоната, Тео ще ме е слуга. Не. Да стигнем 20 абоната. Се разбрахме. И тогава ще имам пранк. Добре. Първо пранка. Не кажа нещо. Аз се смея като Лина. Ако знаете коя е Лина. Не знаете. Не знаете. Това майка ми ще го слуша. Тя знае ли коя е Лина? Не. Добре, айде просто. Ако ми завреш топката под колата, наказание. Веднага. Сега коя се скарам наказание, разбира се. И така ще има два пранка. 20 абоната и утре. 20 абоната ще ми правиш пранка, като мога да си изпълня всички задачи, така? Да, за тях ще има пранк. Ще стигнахме 20 абоната. Хора, като стигнем 190 абоната, абонирайте се за моя канал. И като стигнем 190 абоната, ще направят на Тео пранк, защото и той ще ми го направи за това. Моля, абонирайте се, трябва да носи 2 абоната. Не. 2 абоната. Няма етапа. Абонирайте се да може. Май знам пранка му. Май му го знам. Да, има много хубави пранкове. Само един. Да, и ти ще ми правиш един пранк. Не, аз два.
И аз тогава два. Не. Колко Ако такива ми завреш топката под колата, може един пранк. Ще им пранк. Плюс Добре. един пранк, ако нещо не ми хареса. Когато ти си... Не, няма. Не, аз ще направя пранк, като стигна 200 абоната, а пък може когато си искам, като стигнем 190 абоната, ще бъда сега. На Тео, като станем 200 абоната, ще направя на Тео пранк, колкото неща е направил, толкова пранк ще му направя. Ако е направя, нищо не е направя, просто за кеф само един пранк ще му направя. Ти е за къв. Че стигнахме 20 абоната и той ще ми е слуга. Първо пранка, после ти... Аз съм ти слуга. Добре. Първо пранка да го направя. И едно хубаво нещо за теб. Ние сега къде отиваме? Баб! Тук е заключено. Трябва ти ключ. Хора, както виждате, просто никой нищо не знае. Както виждате, никой нищо не знае за комплекса. Просто ние да отиваме и да. Просто никой. Открадна колелото, нека после. Да, точно, откраднах ти го. Ти ми си личен асистент, ако не знаеш. Ако не ме виждате, сори, пече яко слънце. Пече яко слънце. О, шит. Виждате ли? Личен асистент. Сам се бъде. Трябва колелото ми да го пренесеш там. Топката и топката ли трябва? Да. Добре, първо ми се пренесете. Топката първо. После колелото. Това не се изда. Вижте колко е хубаво да им. И после... Виж колко ще ми е хубаво на 190 абоната, ти като ми сега. Ще виж колко ми е хубаво на 190 абоната. И плюс това, и ти пак ще имаш... Ти пак ще Колко ми имаш... е хубаво, като имам 190 абоната. Гори ми ръката. Нашко ми е държане. Чакайте. Тя умина с... Нищо, не е ръката. Хора, пишете кой ви е любимия ютубър, ако изключите нас. Кой ви е любимия ютубър? Ант, Дани, Дени, Не ги знаят. Някой мога ги знае. Йоан Петър. Хора, то е някакъв рамдак. Го знам какъв е. Защото няма по-голям рамдак. Слуга. Теб. Идвай. Идвай на големия, ей. Както виждате, просто някакъв мангал. Сега аз ще ми питам. Само за една минута се качи на големия. Къде си? Бат. Където си ще те пребия. Сега на големия. Аз знам. Добре, вече. Не знам. Няма. Добре, след 20 часа. Добре, както да е, чао. Какво? Колко още време остава съм ти личен асистент? Поне аж на предизвикателство и сме готови. Сега, ела.
Много ме кара да тичам жегата, че ще припадна. Или точно това не иска да направя, да припадна така. А? Но това не си го помисли така, но ти газ го каза. Прави го! Брат, иска да припадна и какво? Не, аз сега ще кажа на Тони, на моят приятел Тони, който ще да го пранкнем с електрическата тръснетка да изчезне. Не стана електрическата му я няма. Сега ето. Там е Тони и му казвам какво да направи Никола. Никола, ела! Никола, айде, ела! Ей! Ей, Никола! Аз ще го прибия. Аз съм се снара това. Ела! Сега той ще прецени какво ти да направиш. Не аз. Що не? Не, той. Аз ще го помоля, ако той не иска, не иска. Ако не иска, не иска, какво да направя? Тони, сега Никола ми е личен асистент. Искаш ли да му кажеш какво искаш той да направи? Да ще ме убия. Не, без такива. Да пани от дърво. Не. Да пани от шатрата. Не, без падане, без умиране. Без убийствени неща. Да. Какво искаш да направиш? Можеш да обикаля бжегата. Да обикаля 11 часа в джега. Да, 11 часа точно. Че аз казах след няколко минути свършваме. Кажи по-бързо, че свършваме. Името. 3. Уфа, ако искаш казвай да обикаля в жегата. Да обикаля в жегата 5 минути. Не, 5 часа. Знаеш ли какво? Давай. 5 часа не. Ама, Никола, Добре, ти ще стоиш в жегата. За 5 минути. В жегата. Къде? Там на горещо седнал. Виж къде. Ей така ще седнал в жегата. Колко е топлитко. Ей така ще седнал за 5 минути. Ура! Много се спърнал пари. Дай ми айфонът. Сега той е седнал за 5 минути. А сега съм на сенката. Не, още. Добре! Ако ви е харесало това видео, се абонирайте за още такива. Защото тях да слънчасам и ако бях слънчал, ще да ми бъде много лошо. Това много по-добре да ми направи пранк, отколкото да слънчасам да ми е лошо. Добре. Айде, чао хора, ако искате още такива видеа, се абонирайте. И 20 абоната, още един пранк. И аз съм ти слуга, това най-ужасното нещо. Айде, чао хора! Чао! Чао! Абонирайте се на моя канал.
Да стигнем 190 абоната, за да може те да ме сукат.